Като сега ще ви покажа как се яде пешен фрут. Това е пешен фрут, представлява като е цяло. Един червен плод, който разрязваш го наполовина и вече разрязан наполовина прилича точно този вид има. Разрязан наполовина. И вече сено си ядеш, сено ядеш едно дровко яйце. Ето това нещо си хваща се и се яде, докато се изчисти като авокадо цялото отвътре. Това е пашен фрут. Така се бере, така се яде и на всичко, които имат нужда от него, успех!